Знаете за какво е време? Отварям подарък номер 17 от 20 подаръка за Коледа. Признайте си, че изглежда страхотно опакован. Ако не сте гледали предното ми видео, отивайте да го видите, защото подаръка беше божествен. Сега да видим какво се крие в днешния. Предположения отново нямам. Някаква правилна форма е. Леко дрънка, но съвсем леко, така че е плътно. Не мога да го отворя. Готови ли сте? Не ми става ясно. О, да! Вижте! Това е олио за коса от NP Cosmetics. В началото на календара, мисля, че във втори-трети ден имах такова олио, но беше различно. Чакайте да прочетем. Върни косата си към блясъка на 90-те с 90 дива елексир, създаден за истински икони. Подходящ за суха, увредена или третирана с топлина коса. Мирише на свежо, на цветя. Не знам, не съм много добра в ароматите. Но знам, че много ги хвалят. Знам, че е супер добра марката. Това е NP Cosmetics и нямам търпение да го използвам. Много благодаря!